Таня Русанова живее на улица Искър в Стара Загора и потърси телевизия Загора, за да разкаже за проблем, който според думите и засяга всички живеещи на малката уличка. Да ме пречат не само на колите. Ето и лати да видите тук с патерица, като минава вчера, зато и се бяха изправили. Тая жена с бастуни върви. Момчето, ето и дето моя колата, вика, аз нето там мога да я паркирам, нето тук да я паркирам, защото ако я паркира там, не могат да се отварят гаражите хората. Жената е подала жалба до общинската администрация на 16 август тази година, но до днес отговор няма. Пуснах обаче, отидах и нямам отговор. И ме казаха да мълча. Кой ви каза да мълчите? Ами тези, които са там, да. С тях разговаряли ли сте? Какво е тяхното обяснение? Обърнаха гръб, не знаем, то си има хора за тези работи. На петия етаж подадах молбата. И казаха, че то си има хора за тая работа. Каквото трябва, те ще направят. Обаче и до ден днешен нищо не правят. Казвам на тези, те казаха, ние се сме сплатили, ние бяхме в Америка бяхме така, никой не закача. Потърсихме собствениците на къщата, пред която са монтирани антипаркинг скобите. Има си и наредба за това нещо. Коя наредба визирате? Имаме разрешение строително от общината с всичко. Строително разрешение имате? Да. От кога е то издадено? Сега точно не мога да говоря в къщия, но мисля, че преди да дойдете тук следва да проверите. Ами ние идваме първо тук да питаме какво е на място и после ще проверим така. Ние така си вършим работата. Добре, чудесно. Идете в общината и имаме разрешение. Може ли да ни дадете номер? Не, не може. Как да проверим? Няма както искате, който се оплакал да провери. Ами, вижте, вашия въпрос е какви са основанията, с които искате тези съоръжения да бъдат поставени на тротуара? Интересувани, защото сме на публично място. Така, не ви интересува, защото ние сме подали в общината. Не ви разрешавам да ме снимате първо, което е. Не ви снимаме, вие сте скрита, няма как да ви снимаме. Второ, ние сме представили аргументите си пред общината. Това нещо минава на общинска сесия. И там сме получили разрешение. Добре, сега пак някаква година да ни кажете кога това се е случило? Ами, може би... Значи сега сме 18-та, може би 16-та. От тогава са тук тези съоръжения, да, така? Да. А все пак аргументите, с които са сложени? Не мисля, че това е чак такова обществено. Не, това е обществено място, просто е публична собственост. Да, затова ви питаме. Дали имате... Ами сега ще ви кажа два аргумента, макар че вие вашите не ми ги казвате. Не. Значи вие, аз мога да ви ги кажа, вие не можете, не, така ли? Не, може да ми ги кажете, не ме интересува това. Става въпрос за това, че тук, например, е невъзможно преминаването на майки с колички, така, на инвалиди с колички. Не ми отговаряйте с въпрос, просто ви питам. В търсене на отговори дали скобите имат строително разрешително и дали са получили такова на общинска сесия, както твърдеше собственичката, потърсихме общинската администрация. Оказа се, че разрешителното не е строително и не е от общинския съвет. Направената проверка във връзка с заявление жалба на госпожа Таня Русинова, извадихме протокола, който е на Комисия по безопасност на движението и има такъв протокол, в който на 3 юни 2015 година е разгледано желанието на господин Велчо Тодоров на улица Искър 11 да бъдат поставени антипаркинг скоби 3 броя пред входа на къщата, поради това, че той се затруднява да влиза в собствения си дом и двор, понеже улицата е тясна и спират автомобили на тротуара. И поради тази причина комисията е взела решение да се монтира 3 броя подвижни антипаркинг скоби за негова сметка. Там обаче точно срещу неговата къща има и други 3 гаража, които пък нямат такива. Те също се затрудняват да влизат в това. Значи ли, че целият тротуар трябва да е в такива колчета? Не бива така да бъде, защото на самия тротуар и трябва да има достатъчно място да преминават хора трудно подвижни, майки с колички. Няма значение, пешеходци, които трябва да се движат по тротуара. Така че считам, че този въпрос трябва да го разгледаме наново, тъй като според това, което видяхме на снимката и това, което е разрешено, антипаркинг скобите, сложени за собствена сметка, според мен не са сложени на необходимото разстояние от отстоянието до градата и сградата на въпросния господин Тодоров.
И още един въпрос. Жалба от страна живущата, която ни сигнализира и нас, е подадена на 16 август в деловодството на община Стара Загора. По съответния ред от общината няма отговор към жената. Какво следва от тук нататък? Да, жалбата не е стигнала според мен там, където трябва. Затова ние ще се самосезираме във връзка с сигнала, който е подаден от госпожа Русинова. Ще отидем на място, ще извършим проверка, след което този въпрос с нашата докладна записка и с снимковия материал, който ще бъде направен на място, ще го входираме в тази комисия, за да бъде разгледан този проблем. И след като комисията вземе решение, ще процедираме по решението на комисията. Аз еднолично тези въпроси не ги решавам. Участвам в тази комисия, разглеждам ги. Най-вероятно трябва скобите да се преместят така, че гражданите да могат да преминават по-спокойно по тротуара и както е нормално на всеки. Проверка на монтираните скоби ще бъде извършена до 2 седмици, каза Валерий Иванов и допълни, че след нея ще се пристъпи към процедура по преразглеждане на решението на Комисията по транспорт към Общинската администрация.